Здравейте, банда! Това е Comedy Club подкаст. Аз съм Иван Кирков. Аз съм Николай Банков. Боми. Аз съм Ники. Добре, хора. Значи, в днешния епизод имаме тук гостния Ники, който е най-големият експерт по Game of Thrones, принципно. Познавам най-големите експерти по Game of Thrones. Добре, де. Админ е на най-голямата страница на Балканите. А другия Ники е човек, който нищо не знае за Game of Thrones. Е гледал 10 секунди. Двете проекта. Така че няма да говорим за Game of Thrones. Ще говорим за друго. За хобитата на хората и как те могат да бъдат уволнени от хобитата си. Какво? Добре. Гледам в твоя посока. Добре. Това не е случайно. Защото ти си създал нещо доста голямо, нещо, което е много яка, много яко комьюнити, много яко такова, но ти остават 3 седмици, докато биваш уволнен от хобито си, от собственото си хоби, от собственото си нещо. Game of Thrones приключва. Game of Thrones приключва, но преди около няколко седмици правихме анкета в групата на Game of Thrones за бъдещето на нашото комьюнити. И общо взето хората, които сме там, се обединихме под общата идея, че е добре да продължим да го развиваме това комьюнити, защото те първа най-вероятно ще излизат нови сериали по Game of Thrones, нови книги предстои да излизат и въобще ще се случват още интересни неща, така че хората, които ни гледат от групата, останете си в групата и яки неща предстоят. Аз се замислих и ми стана малко тъжно. Т.е. с всяко е такова нещо. Примерно, аз като бях на Breaking Bad едно време супер запален фен и хем от една страна искаш да видиш какво ще стане, искаш край и така нататък, но от друга страна ти коя година се зареби по Game of Thrones? Ами аз Game of Thrones започна да го гледам, так му вървеше края на четвърти сезон. Mm-hmm. Това 2015. Тоест преди 5 години. Да речем е било... Преди 4 или 5 години. 2014 или 2015 не си спомням. Тогава започна да го гледам, вървеше края на четвърти сезон. Бях вкъщи, бях останал без работа, бях в супер голямата депресия, не знаех какво да правя с живота си. И започна да гледам Game of Thrones, изгледах го за една седмица, изгледах абсолютно всичко, което е било излезнало. И то точно тогава свърши четвърти сезон, цяло лято и цяла зима мислех само за това. И тъмън започна пети сезон и си казах, добре, защо няма българска меме страничка за Game of Thrones, защо никой до сега не е направил. Разтрашувах се, видях, че има някакви други български, бяха доста посредствени. И си викам, чай да направя една и тук, да се забавляваме всички, да се гаваме с героите. Ме напомня на мен стендъп комедията. Да. Добре, хубаво. Ами, това съм си го мислил, нали, защото от една страна е тъжничко малко, нали, защото ти толкова време, ние с Боми не сме толкова големи фенове, обаче въпреки това сме прекарали вече. Колко време сме говорили за Game of Thrones? Адски много. Гледане, говорене, чакане, обсъждане, приготвяне. Една голяма част от цялото нещо е антисипейшена. Очакването, което... Очакването, докато се готвиш нещо яко да се случи. Е, ти също си фен на нещо. Сигурно. Нещо си се готвил да се случи. Хоби. Нямам нещо, което толкова да ме обсебвало като сериал ли говориш? Не, не бе, изобщо. Каквото и да е хоби. Е, примерно единственото нещо, което имаме ти си пешне, когато имаме големи важни шоа, прено зала едно и такова, където го мислиш и живееш за това. Аз още като се спомням, като бях абитурент, то абитурентската вечер нищо не е, обаче не, вече самото като очакване, очакваш, да. Ти цялата година преминава в... Оф, ти от тези ли си бил? Ами не, ама вие завършвате, нали? Нещо голяма променя, работа, че завършваш. Да. Ами... Да, голяма работа е от гледната точка на сега, като го погледнеш. Обаче тогава, когато си бил... Не. Имало е хайп. Мене също тогава не ми беше. Боми не се е хайпвала. Аз не отидах на абитуренската. Не хори на абитуренската. Да, не отидах. Аз си купих рокля един ден по-рано, роклята ми струваше 50 лева. Бях много горда от това, че не съм харчила много пари за дрехи. Ама си била много горчина. Да, така е, бях много горчина. Благодаря. Да. И така. Но нещо си имате в живота. Всеки си има нещо, което се е хайпвал. Поне да я знам. И за мен е адски яко е това цялото хайпване. Примерно,
Също и Авенджерите, нали, чакахме толкова време. Да, готина да си част от нещо, на което се кефят много хора, както е Game of Thrones, както е Avengers в момента. Нали, толкова много хора заедно очаквате нещо да, да се случи. Avengers е филм или сериал? Avengers ами... е филм-сериал. Да, филм-сериал. Много да. Филми, много свързани. Части, да. Но аз разбирам нещо, примерно, аз се хайпвам примерно за НДК, обаче това е нещо, което аз го правя. Mm-hmm. По-трудно ми е да участвам в нещо, в което съм тотално пасивен. Yeah, то това е по-скоро персонално твое да. Такова. Докато Game of Thrones е по-така по-широка. Същото да, време, комьюнитито... Имаш, нали, значение аз в нещо, имам, да, иначе и завис... си просто но, зрител. Виж, тяхното комьюнити пак си имат значение. Тяхната дума има значение. Обсъждането, нали, в обсъждането ти имаш значение. Ма те няма да променят сериала. Твоето... Ма той самия сериал няма толкова значение, колкото вашите възгледи. Отдеве да, даже си говорихме. Колкото повече обсъждаме нали, какво ние самите бихме искали да се случи, за мен това е много по-яко, да. Отколкото реално това, което се случва. Но другото неприятно е, че когато нямаш никакви очаквания, няма как да си изненадан неприятно. Докато да. Аз в момента от последните епизоди съм доста разочарована, защото съм така. Имала много големи очаквания. С всички фенове знам... беше така. Всички имаха очаквания за този последния сезон и не съм сигурен дали на някой въобще му са се оправдали очакванията. Ми, ако са му се оправдали, трябва да е много по-същ. Или да е отскоро фен. Но да, за друго говорих. Говорих за завършването на това нещо. За крайния срок. Най- обикновено в живота ни няма крайен срок. Най- баскетбол аз съм обичал като дете, така нататък. Да, но баскетбола искаш, не спира да съществува. Не спира да има баскетбол. Нали? Лейкърс ще играят и до година, и по-до година. Ако те спрат, друг отбор ще има и така нататък. Докато Game of Thrones край... Най- съответно ще има спин-офф и такива неща. Но даже и при Breaking Bad, нали, Better Call Saul е спин-офф на Breaking Bad. Но пак тоя крайен срок е нещо много, много странно. Много рядко в живота си имаме крайни срокове на нещо, което край и повече никога. Винаги имаш един имейд в живота има един последен звънец. Ами има нещо. И той е много тъжен. И е много тъжен. Ма не, ти имаш, ти каза за баскетбола, дама. Баскетбол пак има край, защото ти сега имаш баскетбол, най-напред си възраст, където го играеш. След това влизаш в възраст, където вече не можеш да играеш баскетбол, mm-hmm. и само гледаш. После обаче идва възраст, в която вече ти е омръзнало и да го гледаш не тенк сайт. Идва възраст, която вече зрението имаш катаракт и си не дърдятка и ама вече... Ама друго е. Ти се отказваш и някакво плавно е такова и той пак го има. Ако искаш, можеш като виждал дядка. Виждал ли си дърт дядка, примерно на 80 години пред пеката, да са кефи още да гледа футбол? Да... Вече виждал няма. Съм долу, нямаш не, представа. 90 Ники. Годишен, да гледа футбол. 90... Спортните барчета, в които футбола и там залаганията и това, те осмислят живота 60-70 да, годишни. Те са такива мега запалените. Те даже може би не гледат мачовете. Те не гледат само те си коментирали. Юнити, да. Както тях да, Game of Thrones. Да, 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 по същия да, начин, но то всяко нещо е. А сега се представете на тия същи дядовци, им казват, футбол ще има още един месец, да. След това го приключваме. Три мача да има. Ще има. Затваряме всички такива заведения, където се да. Залагат. Един месец ви остава. Терени няма да има футболни, футболистите. Да, закриваме всичко. Футболистите ще пеят народни танци да. От там нататък или нещо друго. Е, те са добри танцори повечето футболистите. Да. Ама не... Те по-скоро... Е, да, не. Гръцки народни танци. Ама аз съм си мислил, много хора викат, нали, като баба ми така, ме, глегите, в Еврофутбола по цял ден нищо не правят, само залагат. Викам, да, обаче това е готино. Аз искам като стана дядка, искам да имам нещо, което ме ексайтва. Да. Защото да, за мен няма нищо искам, по-тъжно да. Да видиш пенсионер, който единствената му радост са веднъж годината да дойдат внуците. И през да. Другото време само такова. Аз много се кефа на тези дядки, които... Да седи. По тъжните филмчета да. И по тъжните да. Книжки, нали, дядката е седнал на пейката и седи и, си и чака нещо, което няма да се случи да. Никога. И е така сами чака. А пък тия кипят от живот, живеят, така, абе, всички ги пребаха, нали, не знам. За малко беше, за малко, и винаги е за малко. Винаги е, винаги е на кофе, да, да, да. Винаги е имало супер обрата, е имало 100% някакъв мене, шанс. Мене мечтата ми е, като са на 90, ако стигна, да имам ето ексентон за някакви глупости, е така, да. Е така да са кефа.
Моя дядо беше така, имаше други двама приятели дядковци и си се събираха всеки ден. Да, и си обсъждаха някакви политически неща и си говориха всеки ден едни и същи истории. Си разказваха и преразказваха. И винаги са били супер яки. Да, и винаги бяха супер разпалени такива, да. Аз преди няколко седмици бях в Пловдив и там в градската градина има едно место, където събират дядки, ма такива възрастни много, и играят шах. И няколко маси, едни карти, един шах. И са се наредили и ни играят шах, около тях първо 20 дядки, такива 70-80 и нагоре години, кибици стоят и си пускат лафове. Един по едно време се провика. Къде е Асен, бе? И другия. Как къде? Е, бе, много ясно. И такива са хиот. И супер много си. Бяха само простоти. Кво слушахме някакви дядки? Мръсти ли си говориха? Кво си говорих? А не, подиграваха се на някакво. А, да. Значи минават едни момичета и едното се изхили по някакъв супер смешен начин. И дядките на пейката почнаха да я имитират и да се бъдат. Видя ли така? Беше много забавно да го гледаш отстрани. Хора. Няма нищо по-яко да видиш човек на такава възраст, дето живот, всичко е минало от живота, обаче той продължава да го живее и да се кефи. Да. Аз съм ходил на кафе с такива дядки, където идва сервиторката с къса кола, почват се бават, нали, дядките. И, аз много се нервам. На сервитерката едва ли е било много приятно. Е, да, ама по-хубаво, отколкото дядката да е някакъв такъв да си мисли само за болестите. Аз затова първо много се дразна. Това някой... за бабките е по-характерно. Да. А между другото има, има голяма разлика. Бабките на дърта възраст не са такива готини. Абе, има най-шкви бабки, не, не, бе, човек. Не, не, ама не са такива да се кодошат. Имаше една долу в кафето, сещаш ли се, една прино 90 годишна и пуши цигари, така да, бе. Живе на макс, да, на макс. Пива си биричката в 10 до 3. Ей, по-сигурно чува да се бе някъде. Виждал съм някакви дядки, двама трима, стоят една пейка и пред тях се разминават едно момче и едно момиче и дядките коментират на висок глас. Виж го, то педал не се обърна за това хубаво момиче. Пак дядка се разминаха и те дядките. Ба, че педала няма да се обърне да я погледне. Това е... Това е уникално, защото иначе на тази възраст, тук живеем, като сме по-млади, живеем само с мисли за бъдещето, нали, какво ще направим, а като си на такава възраст, е, дали те хора мислят какво ще направят, защото ти нищо не мога да направиш. Мислят за възможностите, които са пропуснали най-вероятно. Е, това е доста депресарско, ако мислиш за... Да живееш. Затова по-яко да живееш настоящето е така с някакви глупости се занимаваш. Реално и чисто битови проблеми имат. О, имат особено много... българските пенсионери. Като ти преди малко да ви кажа. Ако можеш да си решиш битовите проблеми, колко е максимума пенсия? Мисля, че към... Е, на миньорите дават... 800-900, нещо, колко мисля, че е таван. Миньорите взимат над 1000. Мисля, колко? 800-900. Това мисля, че е най-тавана. Така се мисля. Което означава, че... Боми онзи ден на някой по радиото говореше за 600 лева пенсия и Боми... Как? Ма как? Това смешно. Викам, чакай, това голяма пенсия, 600 лева, бе, човек. Баба ми в средата на 90-те години пенсията беше 140 лева, нещо такова. 130-140. Mm-hmm. Имат пари, както ти преди малко викаш на вересия за търк. Ти ли го каза, или Боми, за... За билетчета. Да, виждал съм възрастни хора, възрастни жени. Отиват в магазинчето, където се продават билети от Националната алтария. Явно се познават с продавачката. Всъщност не беше лавка, беше друго. Той и в магазини се продава такива билетчета. И взимат за напредена версия, се взимат билетчета, човек. Доста и тя взима докато спечели, за да изплати у нея. И се надяде и влиза все по-големи това, заеми. Това, което чух, беше Марике или там, както се казва, заплата взимам другия ден, дай тук за напредена билетчета. Заплата на леп бабка. Ами пенсия ли там заплата, няма значение. Ама, де я знам, тъпичко. Може и да работи втора работа, бе, да е някакво отворено бабе такова. Прадядо ми до 80 и една 82 работеше. Две работи до 75-6 работеше. Една беше пазач в паркинг за камиони и пазач в такова в мандра. Две работи. Пазач, смисъл, не стоял в къщи, а стоял много... в кабинка. Да, точно. И тези много застрашителните пазачи, които... Защо слагат такива хора да пазят? Копчето. Кой друг да сложат за толкова ами малко? Да, знам някой, който не, реално ще, пази. Кой реално ще стои? Ма, какво да пази? Те, ако решат да крадат камион, тъй смисъл, трябва да ги види. Те да му дават минимална заплата. Да, копчето.
Смисъл, но той не е работил, Ване. Той вместо да стои вкъщи да гледа телевизия, в кабинката си да гледа телевизия. Работа. Но е работа, да. Не работа. Може, да, не може да заспи когато. Има младежи, които това го работят също. Това ми е много странно, прън, като влезеш в банка и излизаш идва някакъв дядка на преклонна възраст, ти за какво си тук? Ами брат, че обирам банката, какво ще направиш? Смисъл, no. Отивам... Натисне в джоба кодчето. Какво ме пита, смисъл пазач? Отивам да нещо по работа само. Ние видяхме най-яката бабка пазачка в Старозагорската банка. Не само отиваме и тя е една прегърбена дърта, така. Вие за какво сте тук? Ще внасяме, нали, по сметка. Спокоен, сега ще оправим работа. Тя е човека. Кой е номер си? Към ми 520, пример. Стой сега, сега е тук. Сега. Отива, търси такова, намери едно 510. Ето тук 10 номера надолу, нали? Така ще минеш. Аз викам на Боми, тук не виждаме такова, номерата, нали? Където сме седнали, не виждаме номерата. Бабичката се мъчуе. Аз ще кажа, спокойно, 510, нали? Аз ще дойда, ще така. И става 508, идва 508, да знаеш, е са. Бахте, бабичката да, беше това човек. Взела се е при сърце задълженията. Да. Супер добра беше. А след това написахте ли коментар? В... Аз не, не пишам коментар. Не, не пишам. Аз съм правил, когато някакъв, примерно един път едно момче супер беше мило в един събое на такова, запомних му баджа, нали, как му името, и написах на централата, не във Фейсбук или така нататък, на централата, защото HR ще му го отковат, нали, те ще го отковат. И написах, днеска бях тъка-тъка и бях много добре обслужен. Даже казах, бях малко нервен, но той много професионално. Да, аз един път съм правил добро дело, то щеше да не излезе на всички през газа. Можете да гледате подкаста, съжалявам, че те уволниха заради мен. О, да. Значи в едно заведение на Витушка... А, то се оказа, че тази изобщо... Не. Стига лошо за, за жената съм. Не са я уволнили. Не са я уволнили, ама сме причинили там неприятности, защото момичето ни е цъкнало по-малко и сме имали по-малка сметка. Обаче не знаеше кои сме, защото аз отивам и нали, с Боми отиваме. Знаеше. Отиваме и казвам, нали, искаме една масичка да резервираме сега за мача в 9 часа. На името на и тя, спокойно знам на кое име, нали, е такова. И наи не знаеше. И отиваме, плащаме сметката и си тръгваме, аз, Боми и Румбата. И сега тръгваме си, вървим. Викам, бе, 30 лева за 10 гинеса, не знам си какво. Малко е тая сметка. И смятам си в главата, викам, нещо сме пребали там такова. А пък тя и не знае кои сме. Супер тъпо е това. Пиша на страницата, пишем на това, на другия ден отивам, казвам, обе, по-малко пари оставихме, не знам. А пък тя се е объркала. И после видяла, че се е объркала, нагласила си нещата там да излязат парите, такова, да. Всичко точно. Обаче шефа разбрал. Обаче ние, че сме такова, шефа разбрал. А жена му там осчетоводява нещата, казал на жена си и да тя провери. Тя видяла, че е прикър, че разтакова някакви работи. Всичките разбутани. И си е бал майката, човек. Те, че... Голям. Да, ма ти ще описам страна, що не отиде на другия ден просто да я викнеш да намериш там дама, като минаваш и да кажеш... Ми така, отидахме там с Боми и казах на бармана, нали, тук да оставим някакви пари, че вчера помага. И то по-лошо и по-лошо става и така нататък. Оказа се, че подкаста гледат там и тук сме говорили в подкаста. Не се махнали, но беше голям тъшак там. Обаче, доста. Забелязвате ли, че сме по-склонни да оставяме фидбек, когато имаме негативно мнение към нещо, отколкото положително? Винаги, да. На Комери клуба в страницата винаги някой джина ми нямаш лимонче, бам, единица. Да. Разбираш, то може да е бил супер шоу. Не беше поднесен с щипки, бам, единица. А пък всичко, ако е точно... Да, ще замълчиш, въобще да. Да. Нормално, да пише, или максимума да сложиш 5 звездички без, без коментар, без така. Обаче, ако ледът ти е без щипки, тези не знаят, само вземат парите на хората, не знаят, че ледът трябва със щипка да бъде поднесен, не знам си какво. Да, аз мисля, че хората вече се научиха и когато четат коментарите, приноси, ако искаш да ходиш някакво заведение и видиш много такива странни негативни коментари, това прави ли ти, отказва ли ти да отидеш или... Ами гледам оценката. Гледам оценката. Примерно бяхме съвсем скоро в Сливен и казвам на Боми, цъкни да видим заведенията.
отваряме заведенията и казвам поне 4,5 да има, нали? Ще отидам, ще хапнем. И а вие как да има поне 4,5? Да, и да има много оценки, да са го оценили. И да има много оценки. Като филм в IMDb, гледаш да има поне над 7. Да, защото аз съм решил... Филм в IMDb, ако има 5,6, забрави да ма вкараш в киното, човек. Аз гледам над 6,9. Под 6,9 не гледам. Да, това е горе-долу някакъв минимум. За комедии пада на 6,5. 6,5 бих гледал да, комедия. Да, има свежичка, макар че ако е 6,5, означава, че подобен сюжет си го гледал и в да, комедия. Да, но аз съм окей с но това, да. Нямам проблем. Аз преносява в Пловдив съм решил, ще отида в един ресторант, забравих му името, който има супер най-гадните оценки. За обслужване, такова, за хранене и ще отида да го гледам, да има, го тествам. Има такъв като чалендж да ходиш в най-ужасните, най-зле оценените места. Имаше Джефри Стар съвсем наскоро направи такова с отиде в тату студио да си направи татуировка в студио с една звездичка, която да, но накрая се отказа, защото беше ужасно и се държаха отвратително. И дата е като тренд някакъв да се прави точно. Като каза татуировки, аз на времето познавах едно момиченце, което си имаше там някаква интрижка с някакво момченце и се беше татуирала тя самостоятелно, не знам по какъв начин, се беше сама. Едно сърце, мисля, че на ръката беше едно сърце, там Мери Койси плюс Ерик Войси. И тази татуировка стоя няколко години, но нали, през тези години хората се сменят, едни идват, други се отиват. И в един момент тази татуировка не ставаше за нищо. И маската учери в най-дълнопробното студио за татуировки, ужас се я поправи. И там плачи примерно 23 лева, някакво супер малко. И сърцето и го запълниха. Някакви крила нарисуваха нещо като ангел, че стана обаче много по-грозно, отколкото тя се го беше направила. И то вече колкото ти да трупаш върху него, то става се по-зле и по-зле. И не съм я виждал от тогава, но... Гадничко ми стана, като видях какво се е случило. Това с татуировките е, да. Ако попаднеш на кофти място, доста... Затова никога на човека, който обичаш, не си го татуираш, защото не се знае след една година какво. Трябва се е доказал в времето. Вече. Освен, ако човека, освен ако човека, когато обичаш, не е патриот, не е Васил Левски, да си го татуираш. Или Комеди Клуба. Да. Или Комеди Клуба. Ами, да знам. Значи, как стигнахме от тук? Минахме през това, че Game of Thrones тръгва, оставаш без... А ви излизате ли на побиричка или не? Не правите срещи? Излизали сме, имали сме фен срещи. Колко души, колко души? И как е обстановката на такива срещи? Ами, говорим се за Game of Thrones, ядем и пием. Ма колко души излизат, смисъл? Ами, около 20-на души е така. 20-на, вау! Да. Което е малко за толкова голяма страница, ама да. Даже последното ми събиране беше в Пловдив и там дойдоха пак доста хора. Ама то не всеки би се навил да отиде така на среща с непознати. Да. Чути се това перфектното място си намериш гаджет. Тя обича Game of Thrones такова. Да, да. 100%. Мислите ли, че е яко? Ти забивал ли си някой от страницата? Аз в Пловдив живях с едно момиче, което беше фенка на Game of Thrones. Запознахме се покрай Game of Thrones. И заради нея там я изкарах почти 2 години, но вече не сме заедно и дойдох тук в София. Добре, значи явно при Никитата това е нормално. Супер странни животи с много братя и така нататък. Сега, Ники, знаем, че е дизайнер, но... започнахме разговор преди подкаста за това с какво се занимава и той нали, ме помоли да не пускаме камерата да не записва. Се оказа, че има пахти обрати и само казвам, човек моля се тихо, изчакай да го кажем това на подкаста, защото е много интересно. Значи, моля се, разкажи ни там за обратите, за това с гимназията и след това. Ами, истината е, че обикновено, когато всеки нормален човек завърши гимназия, повечето хора записват университет или ако ги мързи да учат, заминават някъде да работят извън България или нещо такова. Но пък аз реших, че искам да се запиша в българската армия. Станах военнослужещ, изкарах там 5 години. Имах някакви други възгледи и разбирания за живота, които не ми се оправдаха. И в последствие, да, изкарах 5 години, в последствие се махнах, но по-интересното е, докато бях там, бях на мисия в Босна, 180 дни. Ники, готви мисля, се за Афганистан. Ники, мисля, че топнахме твоите обрати. Човек, аз съм приемал исляма пиян, стигам. Гледал съм го. Сега, тихо, да не мога така. Готвих се за Афганистан, обаче по времето на самата подготовка стана така, че започнах да се занимавам с други неща, започнах да снимам филм по моя книга, тъй като имам една издадена книга, почнахме да снимаме филм по нея.
Христо Мутафчиев участва в този филм. И това беше основната причина да напусна армията, този филм, защото исках след това да се занимавам с кино. И така, след армията започнах да се занимавам, снимахме филм. Стана готин, малка е вероятността. Филм се казва Soft Bullets, нежни куршуми. Mm-hmm. Разказва се за 4 студентки, които стават наемни убийци. Mm-hmm. Ми бях на 22-3-4, когато писах сценария и... Курви убийци, да, това е. По-лесничко се пише. Стана готин филма, Христо Мутафчиев участва в него, но е много малка вероятността този филм някога да види бял свят заради неразбирателства вътре в екипа, за съжаление. Що не го пуснете безплатно някъде поне? Ами има някакви довършителни работи покрай този филм, които явно никога няма да бъдат завършени. Mm-hmm. Вероятно. Надявам се Павка, човека, от който зависи това нещо да бъде завършено, да бъде завършено. Павка, не се излагай. Павка, не бъди... Павка, стегни се малко. Не бъди толкова софт. Пусни, всички искаме курви убийства да гледаме, както и в Game of Thrones. Общо взето с това се занимава филма. Да върши, че... Ники обаче как аз преравни? Той хорил в Босна, в Афганистан ще да се спре. Ники се Ники напил просто. Ники цъкнал онлайн, приемам мисляма и айде вече. Изпива една бира и натиснал, да, искам да пивам. Да. Чакай, аз съм бил задържан в полицията в Пакистан, там на кота, щяха да ме... Айде, топна, добре. Мен са ме хващали на границата между Холандия и Германия с много трева. Полицаите. Фак. Аз в Англия съм пикал на Трафалгър Сквер в Фонтана. Опа! Добре. Ники, давайте си! Дай да видим. Той е бил на мисия в Афганистан. Е, добре, да са. Не, дай да чуем за Босна. Как е в Босна? Как са нещата? В Босна сравнително беше добре. Малко по-нажежена обстановката, когато покрай тия по-религиозните празници Коледа, Великден, има по-голямо напрежение. Града е доста зле, доста сгради са разрушени и най-скандалното нещо, което видях там е на центъра в Сараево, в столицата на Босна и Херцеговина, в центъра има една табела «Добре дошли в Република Сърбия». Mm-hmm. Това е седно тук в София, да има табела «Добре дошли в Република Румъния». Примерно. Mm-hmm. Имат 3 правителства, 3 президента, въобще е доста зле там. Е, разбира се, това е информация от преди 7-8 години. Тук щяха да ме разстрелят на новините вчера или оня ден, като казах, че има супер много босненски хървати в Босна. В смисъл, там са босненски мусулмани, босненски хървати, босненски сърби. Да. И не се разбират... И са горе-долу по-равно. А няма ли също? Има, не ли на основния проблем? Чакай, това не е проблем, важно. Кажи ми, албанци, босниките са много яки, съм чул. Босни не са яки, аз съм чул, че са били супер красив човек. Не са хубави. О, нали са лъгали. Аз винаги си ги по-малко като... са хубавите жени като процентно отношение, отколкото са тук. Ага. Има, но пък тук са най-много, така че... Тук да. българките не са най-красивите жени, но процентно са доста повече, отколкото в друга държава. Примерно, тук ако да речем, измислям се го, ако красивите жени са 60%, в примерно някъде друга са по-малко. Еми, ако Германия и Англия водим статистики... Типичната българка. Човек вчера да видях... Честна, типичната българка не е особено красива. Типичната. Типичната. Средност, да. Вчера човек в видях, може би... С престилката, с големите цомби. Топ 3 на най-красивото... С дебелите глезени. Топ 3 на най-красивото момиче, което съм виждал. Германка човек. Уникална красавица като модел. Германка. Е, Хайди Клум беше германка. Ами много красив. Аз между другото не знам. Хора, като казват, в Германия са грозни жените. Аз колко път съм бил в Германия, ми много красиви жени виждам. Защото много българки има. Не, баш германки. Българките си личат две човек. Тя, българката си има други черти. Чехкини, значи може много да има. Не, Дармщат, там си беше. Бе, тук са наши момичета са хубавите там, бе. Няма хубави германки. Чиваш Германия, виждаш. Германия, айде, в Англия си живял, англичанки. Има хубави англичанки, има хубави. Ама Уи. Като излезеш извън Лондон, като... Има и грозни, ама той в България е така. Еми да. Ама зависи, има и друго. А дали харесваш, точно при нас не харесвам този тип на италянки, на испанки, не ме кефи. Някои хора това ги кефат. Примерно такъв тип. Мема кефа, то нордик тип. Даже ма кефи англичанки, германки. Да, аз харесвам жени с много бял цвят на кожата. Рускини, примерно този тип руска. Не ме кефи руската физиономия. Украинската, не ме кефи.
Ники е почнал русофоб да става нещо. Не съм русофоб, обаче... Добре ли? Не, ма да кажа, значи много е, много ги гледам хора, нали, крайни русофили, крайни антирусофоби. Като обаче, теб допреджи една седмица. Човек влиза в един момент, ти каквото, прино и ти си така. Ти прино си бил антирусия винаги, ти си ми казвал, нали, защото си бил облъчен от филми. Не съм анти-анти, но да, да, от филмите наистина да съм повлиян. Но когато си повлиян леко в едната посока, ти горе-долу информацията, която почваш да събираш след това, сайтове, които четеш, е горе-долу, която е в тази насока. Mm-hmm. И все повече и повече ставаш такъв, без да се усетиш. Аз първо по същия начин бях станал такъв, нали. Като вярвам, че Путин е баси пича, нали, като видя някакви страници, които са антипу, викам, те нищо не разбират. Като видя някой про Путин, викам, баси, те добре, са много яки. Защото са на моето мнение. Ами в един момент интелигентният човек е то не, който си държи на мнението, а то, който отива в другата страна и вижда какво е другото. Защото никога няма абсолютна истина. Абсолютна истина е, водата завира при 100 градуса, всички го знаем. Но някой път трябва да. Не е вярно. Да, има на Еверест, да, на 70 градуса. Да, във вакуум си такова, нали. Но, ако има примеси. Но тогава реших, че трябва наистина да видиш и другата страна на нещата, да четеш във всичко е така. Не всъщност само ние тук в момента сме на надморска височина, колко, 500 метра ли? Не, по-малко. Мисля, че 100-150. София е поне на 400 метра. Да, Пловдив е 100-150. Височко е така. Чакай, надморска височина София. Дайте да залагаме. Кой колко казва? Аз казвам... 300. Да, аз казвам 304. Аз 450. Аз 299. Е. Надморска височина София. Така, дай нещо по да се отличава от на другите. 300 имаме ти. 304. Е, само защото предполагам, че знаеш, че софянка, ще знаеш. Не знам, нямам предполагам. Добре, казвам... Ти каза 250 вече. Не, казвам 250, да. Аз добре, 350. 350, аз казвам 400. Натискам Enter. И надморска височина 595 метра. Надморска височина. Ти си по-близо. Да. Тъй, че тук със сигурност не завира на 100 градуса да водата. Особено тая от чешмата има и примеси някакви. И да, тече. И да, и само да кажа, нали... Интересно е в София на колко градуса завира водата? Сигурно 90. Не, не, то няма нужда в София. То може да при еди каква си надморска височина, boiling да temperature at different height ли трябва да и ще даде скала, предполагам. Значи, реално в София водата никога не завира при... А завира първо 90 и... Аз казвам, че 99.1. 150 метра инкриз в височината свалят завирането на водата с половин градус. Тоест, 450. Тук сме 4 пъти по 150, 2 градуса. Тоест, в София водата завира на 98 градуса по Цези. Никой не се беше замислял за това. Реално, обаче, ако си в Израел, примерно на 100, дето имаш депресия, примерно 100 метра... На 100,5 да градуса ще забра водата. Представяш си? А какво случва, ако е под морското равнище? Обратно, да, минаваш над 100. Да. 150 метра надолу, ами... ако си... Да, да, да. Аз така... Примерно, ако си в Пентагона, долу... не в Пентагона, ми тя по филмите, да, нали знаеш как натискат асансьора и слиза надолу, там завира на 102 градуса. Ами, примерно имаше един руснак от една подводница, беше показал видео, те са, нали, много под морското равнище, кола, разджурква кенче кола, отваря го и то не кипва заради, защото вика там... Там наистина налягането въобще такова не позволява. Те как ги правят сушите? Не знам как ги правят. Ами, нали, постепенно трябва да се... Да, те трябва постепенно, да, ама въпреки това. Еми... Много ми е интересно. Примерно, ако разлееш нещо, такова по съвсем друг начин реагират таковата... Той тук на влизане в София от към Пловдив. Колата, да, да, да. Има едно място, което почва да ти пука тушите. Да, вакарел там, като виниш на мен, таковата жът, винаги... Да, всъщност... Ние вече сме се аклиматизирали. Което реално е супер грешно, че водата завира на 100 градуса, защото никъде по света водата реално не завира на 100 градуса. Не, на морето, ако сложиш тенджерката на върху, защото ако е тук високо като лончето, вече се променя. Но ако е на нивото на... Изкопаеш дупчица долу в това и сложиш така, че тенджерката да е точно на нивото на водата, тогава ще завири на 100 градуса. И пак много голямо влияние има атмосферното налягане. Какво? Да. Защото то като се промени атмосферното налягане, водата пак тя. Да, ти трябва гледаш каква атмосфера. Да, скокът като пита, колко звир водата, какво е атмосферното налягане? Трябва да няма вятър. Трябва да.
И пък на Луната и на Марс, сигурно там също има други критерии. Там на 30-40 градуса ще заври водата. На 30-40 градуса! Ми, на, като нямаш... То няма как вакуум, да пали вулкан. В този вакуум. И ми ще заври при... При нула реално. Тя, да, тя също се изпари. Сигурно, да я знам. Чека, не, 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 аз съм виждал във вакуум вода, като е слот, почва да ври при нормално стайна температура. Почва да бълбука. Чекай, че ми стана интересно. Water boiling on the moon. In, или във вакуум, то ще да е клипче. Примерно, то за това чай има едно, не знам дали сте забелязали, чая в самолет е по-гаден, отколкото чая на земята. И това е така, защото когато говорят в самолета, всъщност той завира примерно при 80 градуса или нещо е такова на 10 000 метра. И реално никога не става толкова топъл, че да може да извлече всичко чая. Точно затова... така, значи водата на Луната се изпарява моментално. От, заради вакуума. Директно. Ами при вакуума, нали, трябва налягането, което е вътре в нея и навън да се изравня. Пък то навън... Да. Тотално нища. Няма. Тогава въпрос. Ако в космоса от Международната космическа станция пуснеш парче лед, какво става с него? Парче лед. Лед. Къс лед. Леда е въпроса дали ще успее... Почва да се топи на първо място, когато няма това. Да се разтопи. А, е, как? Не би, би трябвало да се топи? Мисъл, от когато навлиза в атмосферата, би трябвало... Не, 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 ти си в парче лед, взимаш го много основен от хладилника Международната космическа станция, отваряш в космоса, го бреш. Ще си лети в безтегловност. Симплицитирам го, но да, парче лед го пускаме във вакуума, in the vacuum of space. Го пускаме парче лед. И какво става с него? Знаеш ли отговора? Аз знам отговора. Сега, ако беше вода, ще е да придобие кръгла форма, но лед не съм сигурен. Знам отговора и все още не мога да разбера точно защо е, а защо не е еди кво си. Ми явно ще се изпари и леда моментално. Би трябвало молекулите от вакуума да цък-цък. Не, остава си парче лед. Затова, прено около Сатурн пътуват парчета, страшно много има скали и лед. Mm-hmm. Защото всъщност той като е в твърда форма, знаеш ли защо? Водата от, става от, в газообразно, т.е. да се изпари от течна фаза. Mm-hmm. Обаче тя не може да стане течна, защото в космоса, ти, понеже имаш вакуум, ти няма как да отдадеш температура и да се такова. Mm-hmm. Примерно в космоса много хора мислят, че ако излезеш, те изхвърват в космоса, ще умреш от студ. Ти нищо не усещаш, защото е вакуум реално. Mm-hmm. Но, между другото, пичове, гледайте, ако искате филмчета, какво става, ако без костюм те пуснат в космоса. Знаеш какво ставаш, човек? Какво ще стане? Първо, като ще ми изхвъркнат очи, всичко ще изхвъркнат. Не само това, почва всичко, където от аноса и от устата, всичко течности започва навънка от вакуума, подуваш се и най-кофтито, знаеш кое е, че около минута оставаш в съзнание. Така ли? Да, до минута. Не предполагам, че все едно много мощна помпа са ми нахакали във всички отвори абсолютно. И ги издърпват слюнка, и сигурно дори от порите ми на кожата също. Започва всичко да бълбука, течността да се изпарява от устата. Мисля, че първите 10-15 секунди вече е обратимо и след това вече... А другото най-гадно е било... 10 секунди е обратимо? Да. Такова. Смисъл, има 10-15 секунди, които ако те преберат, и може... Това ли се експеримент, защото е също дали ще си в космоса или в вакуум да те сложат. То е еднакво. Мисъл, не се случва веднага да умреш. Са сложили човек във вакуум. Не, маймуни. Четах експеримент, ма това е правено още по време прено на... Науката изкажи. Обаче в космоса е необратимо поради една друга причина. Слънчевата радиация. Там, примерно, една секунда експоджер на директно слънце си край. Ти, значи от тъмната страна на Луната ще отидеш. Ако е тъмната, могат, да. Знаеш какъв е най-големият проблем? Че всъщност кръвта ти започва да бълбука и получаваш инфаркти, инсулти, хиляди. Тя стана мехурчета вътре, а газовете в кръвта започват да бълбукат. Да, и бях почнал да разправям как станах почнах да чета реално и се оказа, че Путин по супер педерастки начин започва кариерата си в Москва. Той бил е супер много корупция и така нататък, но да. Не съм вече толкова голям фен на Путин. А само искам да уточним, когато казваме русофоб, какво разбираме? Човек, който не хареса политиката на Русия или Русия като държава, като култура, хората като ги бъркате като хора? Работи. Защото, кое примерно, имаме предвид в случая? Не можеш да мразиш Русия, защото тя има страшно богата култура, литературата. Ти трябва си баси малумника да кажеш. Тоест, ако си русофоб, си против политиката на Русия. Може би политиката. За мен лично политиката, бих казал. Защото аз, да, в
този случай аз може да се кажа, че съм русофоб, защото не одобрявам самата политика, която водят, но като държава, като култура, като хора, като всичко, ги харесвам. Искам човека и личността да имат значение. Да. Айде така да го кажем. Искам човешките права да се зачитат, всеки индивид да си има правата, да не може да стане жертва на някакъв режим или на някакъв на някаква спекулация или каквото и да било. Да няма репресия срещу него. И ако човека е честен и си живее добре живота, трябва да си има най-хубав живот. Както е в една нормална западна държава. Както би трябвало да бъде в една нормална западна държава. Но, не знам, след чуваме... Случая не е и така и... Чуваме и за Запада, нали? Ето виж, пренеса с Асанч, нали... Един журналист, най-малкото... Какво става с него? Дадаха му една година, след междувременно, при все колко седмици затвор за това, че е такова бейла, който нали, трябва от ковата, че се укрил в посолството и междувременно ще има и втори хиринг, за дали да го екстрадират в Вирджиния, където има смъртно наказание все още в Вирджиния. И така, но има и друго. В един момент смъртното аз... за какво? Смъртното е за нашата отрежа. То не, той не е, не е предателство, защото той не е американски гражданин. Заради информацията. Да, за навличане на таковата. Което тук пък ето идва вече въпроса. Ти си казал истина. Най-малкото би трябвало целият журналистически свят да застане срещу това, защото погазваме най-важното. А и той не е казал нещо, той е казал истини, които са. Нали, американците са правили неприятни работи. Което е наистина, виждаме, че това е... Еми, виж сега, има и едно за протокола, което ако не се спазва, значи истината, но и набавянето на тая истина. Ние не веднъж сме говорили за процедурите, по които ти, примерно, си престъпник. И аз съм от полиция или прокуратура. Не мога как да си искам да набавя тези доказателства за теб. Не мога да си кажа, абе, Ники Майя прави престъпление. Чакай, сега докато той е на работа, ще вляза с злом от тях, ще му претършувам всичко и ще намеря доказателство. Не, има си път, по който това може да се случи, път, по който може да се такова и те процедури също пазят нашия живот и нашите... Това е, вече, това е така, защото да предотвратят някакви скалъпени доказателства. Примерно идва в полицията във вас, тепта няма, подхвърлят ти някакви неща, о, ние ги намерихме тук. Да. Но тук е вече до моралната дилема. Ето, примерно същия казус, обаче имаш педофил, който обаче нямаш доказателства в момента за него. И трябва да го пуснеш. И знаеш, че като го пуснеш, той ще те убие и ще изнасили второ дете. И затова тогава са много модерни филми, в които идва такъв еквалайзър или някой, който въдворява ред. И то пич, нали, против полицията, против всичко, отива и ги изтребва всичките галга, които правят някакви незаконни неща. Но законово погледнато, нали, няма как... Да се... Ние сме го говорили много пъти, да не влизаме в това, нали, кое е по-доброто. Виновни да вървят на свобода или невинни да бъдат затварани в такова. И двете не са окей. И двете не са окей. Но и няма пък решение, което да кажеш да е окей. Аз мисля, че ако имаш и система, решение или такова, което да е наистина хубаво, вече теж да е измислено. Няма, за съжаление, такова. Но за мен като свободен човек е много, много опасно. Примерно, ти ако ме убиеш, аз вече съм мъртъв. И това, че теб ще затворят, какво значение има? За мен няма такова значение. Нали? Няма да ми е толкова важно. Обаче, ако аз не съм извършил нещо, но ме затворят до живот, това за мен ще е много гадно. Тоест, за мен последиците от това може да бъдат по-важно ми е... невинен да не ме затворят, отколкото виновен да теб да... Да, но зависи какво разбираме по това, дали си виновен или невинен, тъй като имало е доста случаи, в които моралът застава на твоя страна, обаче пък законът е против твоя страна ти го изяждаш. Примерно, да знам, идва някой, убива ти където... детето, жената и това. Украдва ти апартамента и че стоиш... Защото реално, ако си... Да. Имаш жена и деца и видиш в тъмното някой е влязъл с злом. Ти
не знаеш този човек, може да има пистолет, може да има нож, да. Може да е наркоман, може да е надрусан и да ги убие. Ти трябва да действаш бързо. Имаш нож, ти си го фанал, за да се защитиш, он я скача върху тебе и ти го наръгваш. Да, но закона не застава на твоя страна в този случай. Ми, да. Не, затова всеки човек си прави избора дали да следва закона или да си го нарушава. Ти имаш правото. Но представяш се в такава ситуация да заживееш в затвора за не знам си колко години. Защото някой е дошъл да ви убива, примерно. То има такива случаи. Ами има, обаче тук грешката е на обществото. Защото ако попиташ, ако има такъв случай, ти си убил престъпник, за да защитиш семейството си и те вкарат в затвора. Обществото, ако сме малко по-читаво общество, всички ще отидат пред съда, ще направи някакъв протест, ма 10 000 души и да разбере съдийката, че ако този човек го тикне в затвора, тълпата ще имало изяде. Имало е подобни случаи. Да, няма не е достатъчно хора. Отиват 200-300. Да. Обаче, ако примерно... Представи си сега при една майка с само дете в къщи и без да иска някакъв наркоман влезе и тя примерно има нож и го наръга и го убие на място. Цяла България ще застане за нея. И ако искат да вкарат затвора и ако застане пред съдебната салата, ако застане пред съдебната салата, съответно съдийката няма да има смелостта, ако наистина тълпата, ти говоря за 30-40 хиляди души, които казват, ще убием, ще влезем вътре с злом. Това нямаш право, защото едно е закона, обаче има и моралния закон, който винаги е по-силен. Съдийката, ако закона е такова, няма как да даде друго. Ами няма как. Обаче имаш тълпа, обаче виждаш тълпа, която ще влезе и ще стане такова. Имат си начини, при които да кажат, окей, няма. Имаме доказателства, пускаме жената. Затова в Америка много се кефа на журито, където приноса хора от народа. Съдята там определя тежестта на наказанието, но журито определя виновен ли си или не си. А не е ли супер опасно това, че зависи колко добър ти е адвоката, дали си виновен или не си? Това е супер опасно, човек. Тоест, ако имам пари за добър адвокат, не съм виновен. Всичко ако може, обаче ти си ми про боно адвокат, съм виновен. Е, това е много. Ма няма как, хората винаги искаме оптималното, ако един човек е виновен да си влезе на затвора, ако не винен, не. Това е някак от едно време. Обществото едно време как е било? Имаш някакво село, някой направен престъпление или го обвина, че направо, какво става? Отива при старейшините и те решават. Ще бем ли, ще изнасилим ли, ще убием ли, ще пуснем ли, те решават. Нямаш адвокат, ти казваш ония, ти адвокат казва, аз го видях или какво си, и те решават. И край, това е. Не може да... Ужас, лъжесвидетелство. Представете ли си кафе, ужас, лъжесвидетелство. И ти знаеш, не е вярно. Аз го видях. Както случая с Тириан, когато го съриха. Спомняш да, ли си? Какво беше станало там? Ами доста скалопиха показанията срещу него, за да могат да го топнат, да го изкарат виновен. Mm-hmm. И тая проститутката, която беше с него, и тя лъжесвидетелства. Е, това беше много. И всичко беше доста изкривено, да. И какво стана с предателя отново? Ами, курвата, която го предаде, изчука се с баща му и Тирион я удуши. И убива баща си. Беше по-късно, защото беше с... я удуши с веришка, която... Кой беше на тая веришка се случило? Не си спомням, честно казано, подробно. Имаше най-машина. Имаше история покрай тая веришка. Най-вероятно той да я подарил. Какво друго може? Не. Нещо по-навързано беше, ама както да е. Или пък да се го дали заради това, че го е топнал, или да я знам. Не си спомням. Абе, просто надявам се и в живота, както и в това, предателствата да винаги да бъдат наказани, защото не знам, това ми е един от най-долните. То смъртен грях ли е в Библията? Не, предателството. Предателство. Какво означава? Дефинири предателство. Според в Данчевия ад, в централния кръг, в където са най-големите наказания, защото нали те там са 9 кръга, или 7 са, колко се не помня, в център са предателите. Тоест това е най-големия грях според Данте. Да. Еми и Юда, който е останал 2000 години, той е нали предател. Говорихме го в предния подкаст, няма повече да говорим. Значи бъдете пичове, бъдете справедливи с нещата, които се случват около вас. Нека това да е извода от този подкаст. Задълбахме в някакви теми, но това беше за сега. Благодарим ви много, обичаме ви. Чао и до скоро. Чао.